Казвам се Любомир Ручински, юрист, част съм от инициатива Правосъдие за всеки и съм един от юристите, които написахме тези, които, как ги наричаме тези, които Берислав изказва по един прекрасен начин. Преди да мина към това, което е моята работа по програма днес, обаче бих искал да използвам момента да кажа, че господин министър, за съжаление, това, което казахте преди малко, звучи оплаквателно. Ето най-вероятно. Дълго 8 месеца това правителство, което основните два субекта са приятели Реформаторския блок, не започва конкретни действия по реформата. Има една пожелателна стратегия, която няма екшън план, за който говореше госпожа Маковей. Няма срокове, няма конкретни действия. Също така има едно действие, което се казва Закон за изменение на Конституцията, което е предложено от ГЕРБ. И то е изключително недостатъчно, т.е. само за разделяне на Висшия съдебен съвет става въпрос. А ние тук изложихме и вие се съгласихте с още около 15 мерки. Първият въпрос е кога ще започнат реалните действия, понеже съвсем добронамерено бих искал да напомня, че тази среща не е за да направим добро актуално събитие, на което да се покажем пред медиите. Основната цел на тази дискусия е да попита, да постави въпроса кога и колко дълбока ще бъде реформата. И ако следващия ми въпрос, на който се надявам, можете да говорите много по-късно и от името на останалите юристи е защо ГЕРБ, депутатите, които няма тук, има само Реформаторския блок, защо ГЕРБ прави тези предложения, които са по-скоро проформа? Те са една симулация на реформа. Защо ГЕРБ предложения, че вие сте основни лица, защото вие сте по-голяма държавата, да предлага промени, имате ресора правосъдие. Т.е. къде е Реформаторския блок в тези 8 месеца? Последно по тази тема, т.е. не случване на реформата, кога ще се започне да се случва, но дълбоко не е с едно действие, от което да замаже пред обществото това, което не се случва. Ако се притеснявате, че ГЕРБ няма да се съгласят, поне ще казвам очите в момента, не се притеснявайте да напуснете правителството и не се притеснявайте това правителство да пасне. Ако се притеснявате последно, че като пада правителството ще дойде БСП и ДПС на власт, също не се притеснявайте, понеже ще ги свалим и тях отново. Благодаря. Работата, която трябваше да свърша за няколко минути, е да кажа за добрите примери, които ние искаме с тази дискусия и въобще с инициативата да освен натиска за реформа, ние искаме да покажем добрия пример в българското правосъдие и не само в българското, след малко ще вече говоря да. Не само в българското, но понеже сме европейци и сме част от Европейския съюз, няма никакъв проблем да си имаме пример и да си имаме мнение от както от румънска страна, така и от италианска. Затова първата снимка е на съдия Джовани Фалконе и на съдия Борселино, които са изключителен пример, за съжаление, покойници и двамата. През два месеца умират по един и същи начин. Единият прокурор, другия съдия, да, правилно, там се нарича по друг начин. Вторият слайд, че моя, още един има, този трети. Да, вторият слайд пак са двамата, но отдолу са гражданското общество, което по това време, преди около 12, преди 92 година, преди 92 година, започва да подкрепя
съдиите, прокурорите, които са нападнати от мафията. Тогава студентите започват, и не само студентите, започват една много добра кампания, надявам се нашата да бъде нещо подобно, която наричат Адил Писо, с Богом рекет. И тя всъщност има за основна цел да подкрепи онези, които трябва да се борят с мафията. Всъщност връзката с добрите примери е това, че без добрите примери не можем да се борим с мафията, а без да ги подкрепяме, да пък няма как. И третия слайд последно е резултат, който могат да достигнат добрите примери, заедно с подкрепата на гражданското общество, а това са мафията и политиците в корумпирани политици.